да кажа още веднъж, ако някой се чуди какви са тези части, значи чешки е спирателният екран, останалите части, които използвам, са, ето вижда се зелено ми на цвят, които са немски тръби. Използвам тях, защото спойката става по-качествена, по-издържливи са. Занимавам се с това нещо. Ето тази стена е заготвена в вариант първо мазане. Тук нагоре има по-тънко, там където отива на 0. Занимавам се с това нещо от доста време. Ето материала, който използвам за мазилка. Тя се води машинна. Това е материал, който използвам за замазка. По-нататък ще покажа другите материали, каква е хидроизолацията и така нататък. Да спомена просто, че се маже на 2 пъти, а полипропилена съм доволен от него като спойки, като издържливост и заради това ползвам него. По-скъп е, но е по-качествен. Благодаря ви.